Добре дошли в цветната, шарена гора. Днешната история се случила в един приятен слънчев ден. Лъвчето Гошко и неговите приятели се събраха около голямото дърво, готови за приключения. Добро утро, приятели! Днес имам забавна и вълнуваща идея. Нека организираме състезание по тичане. Състезателната група включваше бързият заек Мишо, лъва Леополд, хитрата лисица Габи, решителната мечка Маша и Елена Трудов. Новината се разнесе за секунди в цялата гора и всички други приятели на Гошко дойдоха да се включат в състезанието. „Разчитай на мен, Гошко! Аз съм най-бързият заек в гората!“ каза Мишо, докато скачаше от радост. „Леле, Мишо, аз може би ще те изненадам с моето лукаво бързане“, каза Габи, поглеждайки заека лукаво. „Бройте мечката в предизвикателството“, изрева Маша. „Отлично, значи имаме състезатели. Съберете се всички на стартовата точка.“ Всички животни в гората се подредиха на старта и състезанието започна. Гората оживя. През цялото време Гошко насърчаваше участниците да дадат най-доброто от себе си. Всички много се забавляваха. Те много обичаха да тичат, а сега им се отдаде шанс да покажат своите умения. „Продължавайте, приятели! Вие сте невероятни!“ окуражаваше ги Гошко през цялото време. С приближаването на финала, всяко животно положи последни усилия да спечели, спринтирайки с цялата си мощ. С голямо напрежение Гошко очакваше да разбере победителя. Изненадващо за всички бързи лъвове, елени и вълци, малкият заек Мишо изпревари всички и финишира пръв. „Успях! Победих!“ викаше Мишо, скачайки от радост. „Поздравления, Мишо! Ти наистина си най-бързият в гората!“ извикаха животните. Накрая всички се прегърнаха и решиха да празнуват. „Това е един прекрасен ден в гората“, мислеше си Гошко и тръгна заедно със своите весели приятели.